Въпреки бързата реакция на пожарникарите след подадените сигнали, не са успели да спасят възрастния мъж. За да открият собственика на апартамента, огнеборците използвали термокамера. Екипът на спешна помощ обаче само констатирал смъртта му, причина за която е задушаване от дима. Съседи коментираха, че са чули няколко пукота преди експлозията. Апартаментът в непосредствена близост, в който живеят двама възрастни и три деца, след експлозията е с повредено електрическо табло. Много добър човек, много свестен, много интелигентен, той е дърводелец, майстор. Той си беше касиер на хода. Той иначе много добър човек, нещо му е станало. Смята се, че ламперията и дървения материал в жилището са причината огнената стихия да се разрасне толкова бързо. Апартаментът е на 8-ми етаж, заради което голяма част от жилищата са наводнени и по тях има поражение от дима. Живеещите в блока са притеснени от течове по стените и фугите. Наводнение от пожарната, дето са заливали по-обилно с вода, и наводнение са получили, особено на 7-ми, аз съм на 6-ти етаж, чак до 5-ти промиква. Пожарът е предизвикал щети по всичките 8 етажа на жилищната сграда. Заради инцидента късно с нощи се наложи евакуация на блок Сакар планина.